Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Нели Вичева, инструктор съм по нейрографика, естетически коуч, водещ и създател на практиката Алхимия на рода, автор на книгата Алхимия на рода. Въобще, моето призвание с моята работа и удовлетворението ми вървят ръка за ръка, което пожелавам и на вас. Всъщност, добре дошли в поредното ни рисуване с метода нейрографика и план на седмицата. А днес е много специален ден. Днес 18 януари или 19-20. Следващите 2-3 дни са много специални, тъй като имаме едно много важно новолуние в Козирог, в което трябва да изготвим един хубав план за годината си, тъй като енергията е чудесна, подкрепяща и много подходяща точно за това, за планиране на нашата година, за планиране на нашите цели, на нашите творчески цели, за нашите цели в работата, семейството, дори почивките можем да си планираме. Можем да планираме абсолютно всичко. Използвайте тази енергия. Тази вечер на 18, на 19, на 20, на 21. Енергията е чудесна за планиране, така че я използвайте. Изключително съм щастлива, че сега можем заедно да направим този план на седмицата, но вие може да използвате нещата, които ще правим днес и да си направите и годишен план за с помощта на метода е нейрографика, а дори и да няма нейрографика във вашия план, хубаво е да си ги напишете тези неща като точки, като някакъв план, може да си го закачите на хладилника, например, на място, където минавате често, виждате ги тези неща. Много е важен този очния контакт с нашите цели. И тук нейрографика много помага, тъй като ние ще ги визуализираме през метода на нейрографика, което е буквално изграждаме такава карта на нашия мозък, на нашето съзнание и е чудесен инструмент, който да ползваме. Един прекрасен, много работещ и силен инструмент. И много хубаво е тук при нейрографика е, че когато работим с нея, всъщност а, самия метод изпълнява един кодекс. Кодекс, който е свързан с етиката. Един етичен кодекс, в който ние през окръглянето всъщност смекчаваме своето его, хармонизираме себе си, хармонизираме средата около себе си и по един много етичен начин ние не влияем на средата и на хората около нас грубо и насилнически, а се синхронизираме. Вътрешно се синхронизираме, вътрешното ни аз се синхронизира и по този начин синхронизираме и връзките, които изграждаме в света. Така че самия метод е един етичен метод. Колкото повече хора рисуват нейрографика, толкова по-етично става тяхното усещане, както за тях самите, така и за света им. И тук, разбира се, не бива да се прекалява с грандоманските цели, нали, да използваме нейрографика за така някакви свръхнеща, които, примерно, другите не биха били съгласни с това. Самия метод противоречи на това, тъй като той има тази функция за свързване и за окръгляне, за създаване на хармония, което е най-важното. Хармонията винаги идва от сърцето. Надявам се това, което споделих с вас, да ви бъде интересно. Ако искате да се запознаете повече с метода, особено с първия алгоритъм, в който се учат основите на метода, философията на метода, основните стъпки, през които се преминава в нейрографика, а всеки месец ще има такива обучения, които ще правя, така че може да ми пишете и да се запишете на такова обучение.
Вие сами ще можете да рисувате самостоятелно, да сваляте своите ограничения от себе си, да се хармонизирате както вие самите, така и да хармонизирате ситуациите, които имате, като някакви конфликтни дори, някакви ситуации, които имате във вашия живот. Благодаря ви, че сме заедно и да продължим всъщност днешното ни рисуване, което ще бъде отново с синя цвят. Искам имам едно усещане, което на мен сега ми е нужно синя цвят, да се насити вътрешно. Ако на вас, разбира се, синя цвят не е вашето нещо в момента, може да вземете, като основа може да вземете черен маркер, разбира се, може да вземете червен, може да вземете зелен. А, Въобще имаме го този избор. Направете избора си интуитивен. Ако все още не знаете как да използвате и цветовете в нейрографика, м- направете го просто интуитивно. Ръката ви на къде тръгва? Сърцето ви кой цвят избира? Аз ще съм с синия цвят, така че да започваме. Обръщам камерата. И така, приготвила съм си сините маркери, също така сините моливчета. А, и съм готова да започна с рисуването. Ще останва този за довършване, тъй като видях, че е по-малко като вътре, като мастило, което да рисува. А, така. Сините цветове. Сега, първото нещо, което ще направя аз, може би напоследък го правя все по-често и по-често, е да започна с нейролинията. А, Идеята ми е да се наситя с синя цвят. Разбира се, това е за мен цвета. За вас цвета може да бъде друг, както преди малко казах. И ще започна с един син маркер. Ето ще взема този. Дори имам още. Просто ще се кача да си взема още един набързо. Искам да си отворя седмицата. Сега планерът, който в момента ползвам, няма датички, което не е лошо, между другото. Мислех да е специален, но 19.01. 25.01. 2026 година. С дъха правя си нейролинията. Ползвам си дъха. Виждам как преминават тръпки през самото ми тяло. Окръглям си линиите. Искам да си създам това пространство, това много специално пространство на хармония, от което всъщност имам нужда.
Знаете ли, всеки път, когато си рисувам плана на седмицата с метода на нейрографика, нещата ми се подреждат. Просто прекрасно. Защото аз създавам тази хармония и създавам на листа си, изпитвам това огромно удовлетворение от седмичния си план. И това нещо зарежда моята седмица, това ме подхранва. Аз съм изпитала удоволствието, удовлетворението. Свързала съм се с седмицата си по този красив начин и това си се проектира в мен. И са чудесни. М, Ползвайте дъха, направете своите нейролинии на листа си. Ето, аз ще се прозява в момента. Явно имам нужда от това вътрешно хармонизиране. М, Така, добре. Какво ще правим сега? Ами, ще ти нарисувам задачките, които са сигурно са ми важни. Искам да ги хармонизирам. Аз съзнателно знам кои са те и си ги рисувам. Ето тук ще си ги направя. После другите неща. Ето тук също нещо голямо, което искам да ми е хармонично. Ще работя с кръговете и тази седмица ще премина през хармонията на кръга. Да. Че вие може да направите вашите кръгове за седмицата. Да. Да, тук ще тези мъничките, които се появиха. Сега, по принцип, всяко едно нещо, което рисуваме в нейрографика, не е случайно. Всяко едно нещо е там поради някаква причина, която дори ние в момента не знаем каква е тя, но нито една линия, нито една фигура не е случайна в нашата рисунка. Добре. И можем да работим с това, с въпроса: какво ми казва това? Какво иска да ми каже? Еди какво си в моята рисунка? Това не е метод, в който ние да изпадаме в транс, някакво трансово състояние. Това е метод, в който ние да
се свържем с себе си и да си помогнем. Метод, в който минаваме през много съзнавания и всъщност включваме едно ниво на внимание, което много, много хора губят, особено в днешно време. Много хора губят точно това ниво на внимание. А защо го губят? Заради всичко, което ни обкръжава, заради бързото консуматорство, ние реално губим вниманието си, нивото на внимание. Не знам колко хора биха отделили въобще от времето си да си направят план на седмицата, да си отделят това време, което е само за тях, което реално е, не знам как да го кажа, но то е отделям си, отделям нещо. Отделям нещо от себе си, но за себе си. Ние отделяме нещо от себе си за себе си. Вижте колко интересен парадокс. За да помогна на себе си. Искам да наситя вниманието си в момента с хармонията. М, Синият цвят наистина много успокояващо. Знаете водата, колко успокояващо действа самата вода. Течащата вода, гледането на синьото небе. И аз ще се наситя на това синьо. Временно ще рестартирам просто камерата, защото може и от самия зум да е. И така, нейрографирам си, окръглям си. Свързвам се с дълбоката хармония вътре в себе си, с силата си. С силата на моята същност. Колко важно е това нещо. И така, да, такова дълбоко удовлетворение. Колко е важно.
Много е важно да го усетим, да го почувстваме. Особено през тази огромна турбуленция, през която минахме последните години. Всеки лично е минавал през своята си, през своята си турбуленция, но наистина нека си дадем това спокойствие на листа. Дори това да бъде през синьото, през цвета на или през зеленото, зависи вие в момента от какво имате нужда. Всеки според неговата потребност. А, добре, ще си удовстря още малко. И продължавам с хармонизирането въобще на цялата седмица. Но това е много интересно да се фокусираме върху цвета, да изучим какво в момента имаме нужда ние. Това е моята нужда, моята потребност в този момент, през тази седмица. Какво ще каже вътрешният ми глас, вътрешният ми водач, моето усещане? Да. Да. И тук направо, ето, даже ми се появи един такъв поток, който ще си го ползвам. М, Този поток ще си го употребя.
Да. Тук един красив син поток, който ми се появи тук. Събота и неделя. Много, много ми харесва. Да, чудесен. Чудесен син поток. Да. Добре. Другото. Добре. Сега наблюдаваме. Наблюдаваме нашия процес. Наблюдаваме нашия процес. Какво ми говори моята рисунка? Има ли нещо, което усещам? Има ли нещо, което усещам? М, Което говори на мен, говори моята рисунка. Какво ми казва тя? Правя си един анализ. И този анализ си го прави всеки един от вас с вашата лична рисунка. Това, което вие сте нарисували на листа си, това, което вие сте направили. Добре, гледам си. М, Колко... м, м, Хубаво. Много добре. Много. Слагам си още един нюанс на синьото. А, Преброим, това е нещото, от което имам нужда, след като аз не съм се наситила от миналия път. Значи, имам си нужда и слушам нуждата си. Знаете ли защо е нужно по някой път е нужно да се... вижте, по някой път е нужно да се извадим от зоната на комфорт. Тогава правим неща, които не ни се правят. Но когато до такава степен се чувстваме разхвърляни, такава степен сме излязли от зоната, че даже не можем и да се намерим. Тогава хармонизираме, хармонизираме, хармонизираме и хармонизираме, за да може новата зона, в която сме влязли, която е извън нашата стара зона, но пак е нова зона, ние да можем да я интегрираме, да интегрираме опитността,
от нея. Много обичам точно тази психологическата, тая психология в нейрографика. Толкова ми е любима. Толкова ми е любима психологията на метода. Защото буквално целия ни живот, целият ни живот може да се обрисува да го нарисуваме, да свържем, да... Ох, еха, удивително и много силно. Наистина много, много силно. И тук вече всичко е в нашия творчески потенциал. Просто така отключваме творческия си потенциал, за да можем и да усетим силата си през рисунката, в рисунката, да усетим това, което нашето подсъзнание иска да ни каже, да сподели с нас. Там как много бледо ще интегрирам и този малко по-тъмен цвят, малко по-контрастен цвят на синьото. Да.
М, Тук е много интересно. Ще, ще е много, много интересно, наистина. Как се появи големия поток? Големият си поток. Тъгата неделя. Добре. Добре. Даже малко като танц, тук ми прилича. Все едно танца на спиралата, на ДНК-то. А сега, това си е нещо мое, но да, ще бъде нещо много ключово, аз така го виждам. И ето така сега тук искам да си изградя още един така по-сериозен звук. Да видя този маркер. Еха, той не е още по-тъмен, излиза. Добре, няма сега да го ползвам него. Ще ми стане твърде тъмно. Ще си ползвам вече този, който съм си използвала. Хм, Най-големия резултат, аз съм го казвала много пъти в тези рисувания, които правя в седмицата. Аз съм казала много, много пъти това, което трябва всъщност като резултат да получим и от самото рисуване. Какво стана? Тихо. Но извинявам се, но до сега беше изключена. М, Просто като правих нещо се беше случило. И малко съм... Говорих си малко сама, без да знам. Да, ето тук някакво събитие, което ще му дам цвят. Ще му дам своето внимание. Така, какво казва за потока? А, Явно съм го казала, просто останало в пространството. Наистина не мога да се сетя, защото доста време явно съм си говорила. Ами, доста, няколко минутки съм си говорила сама, без да знам, че не съм натиснала бутончето за play. И ето тук. Така ще му дам малко цвят. А това зелено ли е? Или не е? Или е синьо? Синьо зеленко.
Това яко. Така, тук имаме ми фигурки, мога на тях също да им дам малко от цвета. Така, да им дам значение, сила, уважение, дори. Това е част от деня ми. Така. Тези етерични масла просто са уникални, които стават за вътрешна консумация. Няма такъв кеф. Си направиш чай с етерични масла. Наистина е божествено. Но не всички стават за вътрешна употреба. Наистина това са най-добрите масла, които могат да стават, които аз ползвам. Ако искате да разберете, пишете ми за кои масла става въпрос. Така, ами добре, много хубаво. Много ми се възвърна екранчето. Много се радвам за рисунката. Много ме радва. Радва ме това, което виждам на листа. Наистина ми дава някак сила ми дава. А, и тук също нещо, което мога да направя е тази интеграция. Ето към по-светличкото към по-тъмното. Това е да свържа двата нюанса на синьото. Как ли блокира? Защо така прави тази камера? Трябва да видя в настройките. И така, знам, че всичко ще бъде наред. Аз съм със спокойствието съм, че наистина всичко ще бъде добре, ще бъде наред. И сега за завършък ще ви изтегля една карта със самата седмица. Така. М, Добре. Явно тук аз мога да си седя сега и да си пипкам някакви неща, защото то е безкрайно. Безкрайно, когато човек влезе в тези дълбини на нейрографика и може да си просто може да се наслаждава на това, което се случва на листа. Имайте предвид, че това, което се случва на листа, ви го проектирате и в живота си. И наистина е много, много вълшебно е, защото нещата започват да ни се случват казват като на магия, нали се, но някакси
те по толкова естествен начин започват да се случват, че човек не си дава сметка, че той всъщност е работил те да се случат по този невероятен, лек, лесен, вълшебен начин. Пожелавам ви прекрасна седмица, наистина намечтаване на годината, тези 3 дни, както ви споменах, и само да извадя, да изтегля карта за всички вас, които гледате. Една карта призвание за самата седмица. Много са сладките яка. О, тя сама си хвъркна. Ох, хайде. Скоро звездата ще бъдеш ти. Свети със своята светлина и следвай собствения си път. Следвай собствения си път. Независимо колко мрачно или безнадежно изглежда всичко. Затова е дадено точно на теб да блестиш, защото можеш да огряваш. Така и другите около теб ще започнат да светят. Ами, мисля, че е много хубаво. А, ами, скоро звездата ще бъдете вие също. Така че ви пожелавам усе сърце прекрасна седмица и до скоро в следващото ни рисуване или пък нещо друго. Чао от мен!